на произвола съм там. Здравейте, ютубъри! Ние сме Generation България, аз съм Алекс и моят приятел Иво, с който си говорим по скайпа. Кажи здравей, Иво! Здравейте, приятели! Сега ще играем ТС. Да му хареса какво. Ще играем CS и ще хапваме солетки. Точно той ще хапва солетки, аз ще гледам и шапуя. Поне вече мога да влезе в сървъра. Зарежда ми колега. И така, дено ви хареса клипът, който ще направим. Давайте, ако искате се абонирайте за нас, ще има още много клипове интересни. Гледайте, харесвайте, искате правете, но това ни трябва. Абонирането това най-много ни трябва. И клипове със сигурност ще имаме. Кои да ви го чертаем и това. Мисля, че утре ще кача една онлайн игра, наречена Soccer Manager 2015. Ще играя с Борусия. Няма да ви казвам с ще игра, няма да се спокоен с Борусия. Дортмунд има фенове на футбола, който сега в момента, ако гледате клипа, ако има някой фен. Утре, понеже аз съм фен на футбола, утре ще кача клип. Защото днес нещо става с тази игра и просто не мога да заскоча. Писва ми трансфер, нещо. Малко ми забива. Дейти някакви. Аз съм какво идва? Ще в CS, а той флаш. Така, нека почва тази. Добре, добре. Аз го убива един. Това с мен. Сепир, а ти ли си? Ето го там, точно. Не, това няма никой. Мале, как ми лаги. Аре, просто не хареса. Не хареса клипа. Да, сигурно. Мисля, тапаци. Аз го казвам. Тапизъм. Но нали за това направим CS за някои хора е сериозен, но за нас поне не е. Някой си изкарва. За твоя страна по мене, бе, ей, кьофте! Да, някои хора се изхранват. Това е твърде, ще е така да кажем семействата, но себе си. Изхранват себе си с тази игра. Беге, бе! И затова за нас поне тази игра не е сериозна. Тази игра пред нас е направена малко. Както Алекс. Говори за себе си, аз съм най-добрия. На ЛФС. Ще има и клипове на ЛФС, ако има любители такива. Дрифтове и такива. Главно дрифтове. Мога да не ме флашваш. Нормално, в принцип повечето играчи на ЛФС дрифтват. Понеже аз не съм играл много ЛФС, затова... Не, в принцип съм играл повече ЛФС, но не е достатъчно, че да разбера нещо в играта. Защо сме 4 човека срещу 2, не мога да разбера. Те са най-слабите. Това е делен въпрос. Дами и господа, ютуба. Не, дами и господа на ютубе. Тъй наречената. Просто жестоко това момиченце.
Ай, погледай това, то ще се харесва на любителите, тези кетове и... Ай, дено ви харесате, какво така. Това ще е някъде между 20 минути. Някой път може да направим по-дълъг клип, но това ще говорим. Така, мълчание, защото Алекс не го говори. Еми, какво кажа, здравейте на... Не бягай. Защо си двойка? А ти къв си единица? Не знам какво точно, що си единица. Защото ме измести. То кемпи на нашата база. Къде е вашата база? Аха. Как ще? На страна е, бе. Какво не ме гледаш мене, бе? Не мога. Няма да ви припомня, пише се Generation България. Отзад гръб. И аз го взимам както винаги правя. Цъкаш, цъкаш! Не съм толкова добър на CS, само това да ви кажа. Казал го 10 пъти. Не съм го казал. Много. Да. Едно да се чувам аз сега, защото проблем с програмата, с която снимаме ние. Имах проблеми по-точно аз, защото не се чувах. Ето тук можех да взема и двамата, оставил съм го сигурно. Лошо. Лошо, много лошо. И сега цялата надежда е в този нашия дублей. Иво кобрата му викат. Да, някакъв се е кръстил Иво. Само да ви кажа, аз казвам Иво. На кой пук, как се кажа? Да, вие сте видяли. Вече знам, кой ти дадах хатата. Няма смисъл да ви покарам. Иво кобрата. И отново аз отивам пак. Е време на хора само да ви кажа. Първи На колко си аз ти вкарал 130 демиджа? 130 демиджа не си ми вкарал. Със сигурност какво става тук, дами и господа. Иво кобрата ме нокаутира. Гледали сте клипчетата ми. По принцип имах един клип, където бие си един патрон надигал. Трябва да сте го видяли. Ако погледнете в канала, ще видите и другите клипове, които не са толкова направени. Ние тъмън започнахме да снимаме за първа игра, ще ми е втора игра, ще видим. Не сме решили все още коя игра ще почнем сега, след тази. Този епизод ще има следваща игра. Но дали ще е изтеглена или... Какво да ви гарантирам? Изтеглена, ще е онлайн, както. Най-хубаво е като играят CS да хафате нещо и да пиете коко. Незаменимо. Това е от... учен. Да ви кажа и ето какво става просто. Аз просто отпуснах малко и ето. Но... ще се оправим. Това е последен рунд за този клип. Трябва да се развихрим. Разбирате ли? Ето виждате, 3 на 2, това е супер нечестна игра. Трябва се и бъдете
хареса, за пеновете на CS. Какво правим, бе? Тапанара къде съм, целен се облагати. И пак не мога да оцеля. Леле, майко, мичи. И това е края на клипа. Довиждане от мен. Не ме чакай. Абонирайте се, харесайте. Чао!